Днеска двама индивиди ще задават въпроси на други индивиди. Виж какво нарисувах. Добре дошли в днешните новини. Камерата защо е там? Я се научи да слагаш камерата. Така днеска двама пор снимам. Днеска индивиди ще задават на по-голями индивиди навънка въпроси. Да започваме. Промяна в плана, ще обикаляме къщите. Да питаме въпроси. Започваме с камерата. Здравейте, господине. Господине, бихте ли отговорили на няколко въпроса? Да, защо не? С радост ще участвам. Кога е създадена България? Беше май днеска или вчера, знаеш ли какво направи утре, защото цветята растат по дърветата? Добър отговор. Знаеш ли какво, аз си тръгвам. Защо изпяга? Чакайте, господине. Ич китайци.